Ето тук паркирах и сега елате с мен да разгледаме апартамент с 3 спални в тази сграда и огромна дневна. Все още не съм го виждал, така че ще видите как се прави първоначален оглед. Просто ми връчиха ключовете и аз се отправям. Третия етаж. Да, с каската съм. За мен ще е изненада, както и за вас, какво ще видим. Сградата изглежда доста луксозна. Има по един апартамент на етаж, от това, което забелязвам. Чакам да пристигнем на етажа. Вратите се отварят. Да, няма други апартаменти на този етаж. Предполагам, че това е входната врата. Да проверим кой ще е ключа. Добре, влизаме. Понеже за първ път виждам апартамента, ще разгледам абсолютно всичко подробно. Тук имаме баня с тоалетна. Затваряме зад себе си, видеодомофон. Спалня. Към спалнята явно има още баня и тоалетна, още една. Загасяме. Има излъз на някаква малка тераска. Да продължим нататък. Втора спалня. Може да бъде ползвана за кабинет. Не е обзаведена, така че който каквото прецени може да ползва. Малка тераска за пушене или кафенце. С излъз към вътрешния двор явно. Тук е входа. Имаме доста голям вграден гардероб. Място за обувки, дрехи, палта. Доста удобно, в коридора имаш място за палта. Това е дневната, огромна е. Холова част, трапезария, кухненска част. Да видим тук какво има за тази врата. Перално помещение. Перална, сушилня, бойлер. Интересно, полили в пералното. Интересна врата към нищо си. Дневната наистина огромна. Навсякъде има подови, гледате си висок пластик. Шкафчета, хладилник. Това пък какво е? Интересно. Ето къде е печката. Това е за мастер-шеф. Даже не знам какви работи се нареждат в тази кухня. Я да видим от другата страна. Доста е голямо. Със сигурност ще може да се подреди цялата покъщна на семейство. Кухненски остров, мивка. Главата на мивката е за много удобно. Доста голяма миялна. Дезит. Още шкафове. Котлоница за острова. Доста е функционална кухнята, много интересна. Много добре осветена дневната. Още една спалня, може би основната спалня. Имаме също към нея баня с тоалет.
В банята имаме и вана с джакузи. Тук от другата страна явно имаме грешник. Супер.